Представителка съм на Тракийско-Странджанската фолклорна област. Родена съм в Ямбол, но съм израснала в село Прохорово. Това е на границата между Ямбол и Сливен. И в това село се харесва и Странджанско, харесва се и Тракийско. Затова представяме двата стила. Обединявам ги в себе си. България е разделена на 7 фолклорни области, но между тия 7 области има и преходни области. Затова аз се чувствам като една такава представителка и носителка на двата фолклорни стила. Има хора, които имат определени таланти, дарби, виждания, идеи. И в моя случай творя песни, текстове, поезия, музика, за да облече човек всичко в това, което иска. Значи трябва да се подбере точните хора, трябва да се подбере точния аранжор, точните хора, с които да работи, да състави точната кройка. Cerpi
любовта към народно-песенното изкуство, към танцовото изкуство, към българския национален фолклор, към всичко българско и родно ми е дадена от моите баба и дядо. Дядо беше кавалджия, брат му гайдар, дядо Петко, и с тях съм израснала, с всичките нюанси, с всички подробности на Пайдушко хоро, на Трита пъти, на Дайчево, на всичко това, което по нашия край се е пяло и се е свирило, етнически се е носило като носия. Не мога и до ден днешен да се представя една тракийска хубава сватба без кавал, без гайда, без тъпан, нали, в този район, в този регион. Трудно ми беше на времето, като отидах в Пловдив, да слушам кларинети, саксофони, модерни инструменти да изпълняват българска народна музика, а не кавала, гайдата, гадулката и тъпана. Нали. Но по-късно човек намери приликата, пренесе типично характерното в тия модерни инструменти и там има сладост. Пия от малка, спомням се, бях на 5 години на село, децата правиха нещо за 9 септември, заучаваха песнички и помолих баба да ми организира, да аранжира, да отида и аз при децата, защото бях много малка, нямах още 6-7 годишна възраст, нали? И тя говори с учителката. Може ли Надито да участва в това? И така научих песните по-добре от децата, които бяха в първи-втори клас там, че изпях една песен, актуална за времето, около Плевен, Руси снуват, турци бегат. Та и тая песен я изпях тогава на сцената. Че бях мъничко и на стол, че ми сложиха да се изравна с другите. Живота ми по-късно премина в Сливен в различни полупрофесионални и професионални колективи. След това бях солистка на различни ансамбли из България, на Китна Тракия, на Загоре, на държавен фолклорен ансамбъл Тракия, по-късно на държавен ансамбъл Филип Кутев. Живота ми мина и през Пловдив, през Висшия музикално-педагогически институт тогава, сега академия. След това стигнах до концертни дирекции. Всичко съм опитала. И сватби, и сватбарски истории, и челгаджийски истории, докато на 25 годишна възраст вземах решение за себе си. Неща, които ме притесняваха, смущаваха и така си вземах билет за самолета и напуснах България. Но не забравяйки естествено любовта към изкуството и към пеенето. Тя си беше винаги с мен.
Като върнем камерата назад, 25 години, 30 години назад, още живейки в България си бях новатор за времето и всяка една нова идея, всяко едно ново нещо става с хора, които са съмишленици на идеите и които допринасят за развитието на тази идея, за осъществяването и реализацията. Така стана и в Германия. Вече бях в друга страна, занимавах се с други специалности, учих други неща, друг език, друг тертип, всичко по друг начин ми протичаше като живот. Обаче любовта към изкуството, която си имах от малка, от млада и повече от 20 години стаж, въпреки че млада напуснах България на 25-6 годишна възраст, ме караха да направя нещо. И така поканих мой колега от студентските години в Пловдив, с когото направихме първата продукция Камбана. Продукцията направихме умишлено, модернизирана, с желанието да се умее нещо музикално и в Германия, в този стил, да пробия или да се утвърдя, или с това, което ми е в сърцето и душата да работя. Но трудно се получи в Германия. Човек или може, или не може нещо. Аз съм израснала в едно село, в което с българския дух, сливенско, има, като се спомня картините, по-късно в ансамбъл Тракия, всичко се учеше, всичко се заучаваше, пък аз съм израснала с тия хора. То е само необходимо да си припомня, изразя да въведа в песента и да пресъздам едно нещо. По литература имах също добра оценка и това обичах да пиша, обичах да говоря, да разказвам. И така в един такъв разказ, така се получават песните. Ето, песента тъй, това е мъжко трополи. Тъй, дюс, диби, дюс, тъй се случи, тъй се преде, това са вече дископосани неща, но когато иска човек да сложи нещо от своя край, да грабне с темперамента, с хубавостта, с красотата, като тая хубава питка сега, която трябва да я разчупим. Тежка се сватба дигнала в
родолюбиви българи, които правят нещо за едната идея, за едното изкуство или за едната цел да постигнат нещо. Не казвам, че съм голяма патриотка, правя го с любов към изкуството. Като се върна понякога и като в България, за кратко, на гости, като погледна какво върви, като знам какви колеги има, какви изпълнители има, колко талантливи хора има, какво пускат и какво дават, така реших да започна със себе си, а по-късно може би и за хора, които като мен творят и са автори, истински творци, не крадци, а творци. Да крадеш лесно, обаче да твориш е трудното. За такива хора може би по-късно ще инвестирам така, както сега за себе си инвестирам. Какво има да отиде човек на почивка, да се пече на Черно море или не знам се, на Каспийско или няма значение на кое море. По-добре да събира и да през цялата година, работейки като психолог, да се върна в България и да направя 12 българина щастливи, като колеги, и оттам целият народ с хубави истински песни. Чужда къща и чужда земя, мари в чуждо село.
чужбина.